Здравейте! Днес ще се спра на дигиталното преживяване на потребители в интернет среда и значението за това на дизайна на уебсайта, блога и подкаста. Управлението на дигиталното преживяване за клиентите с дадена марка се е променило с времето, като сега то е доста по-комплексно. Докато преди компаниите са използвали онлайн сайт и имейл бюлетини в подкрепа на физическите им канали за продажба, то сега маркетолозите търсят различни допирни точки, с помощта на които да въздействат на потребителите чрез платени или собствени медии на различни устройства. Това може да включва сайтове на компютърни браузъри и такива оптимизирани за мобилни устройства, мобилни приложения и бизнес профили в социалните мрежи, които имат силно визуален и интерактивен ефект. Такива са, например, Facebook, които предлагат текстови постове, снимки, видео и приложения, Twitter с текстови постове и прикачени снимки и видео и Twitter с карти, които предполагат интерактивност, LinkedIn с бизнес профили на компаниите и създаване на групи, YouTube с видеоканали на фирмите, Instagram и Pinterest, където се набляга на изображения. Повечето компании се опитват да присъстват във всички тези социални мрежи. Дигиталните устройства се използват и като добавка към офлайн преживяванията на потребителите. Като например Debenhams, английска компания в търговията на дребно на мобилни устройства, през 2014 година на конференция за маркетинг на мобилни устройства поделя, че интегрирането на онлайн преживяването с офлайн пазаруването в магазините е ключово за търговците, които използват много канали и се стремят да създадат истинско преживяване за потребителите, докато пазаруват. Най-важната връзка на компанията с клиентите е именно чрез множество канали. Как се създава ефективно дигитално преживяване? Дигиталните устройства са сред най-популярните средства за намиране на информация за дадена марка. Ето защо от ключово значение създаването и управляването на ефективно онлайн присъствие. Вече споменахме различни дигитални устройства, които подпомагат връзката между клиентите и компаниите, но фокусът трябва да бъде върху уебсайтовете, както и тези за мобилни устройства, тъй като това е средството за интерактивност, което по-голяма част от компаниите избират. Влиянието на социалните мрежи расте, но те не са толкова важни при подтикването на потребителите да посещават сайтовете. За да е ефективно дигиталното присъствие на компанията, то трябва да носи удовлетвореност и да бъде релевантно на аудиторията. От друга страна, ефективно означава и, че дигиталното присъствие подпомага марката и добавя стойност, т.е. носи резултати. Алисън Ланкастър представя индикатор за нуждата от това да се създаде такова дигитално присъствие, насочено към клиентите, носещо удовлетворение. Тя казва, че добрият сайт винаги започва с потребителя. Необходимо е да се разбере кой е потребителят, как използва даден канал за пазаруване и как работи пазара за тази категория. Това включва и познаването на конкуренцията и какви са нейните действия в онлайн пространството. Нужни са непрекъснати проучвания, обратна връзка от клиентите и тестване за използваемостта, за да се продължи мониторингът и да се усъвършенства онлайн преживяването на потребителя. Потребителят се нуждае от удобство, лесно и бързо използване на каналите. Поради много практични проблеми за решаване, създаването на ефективно онлайн преживяване за потребителите е предизвикателство за маркетолозите. Де Чернатони предлага, че доставянето на такова преживяване е базирано на доставяне на рационална стойност, емоционална стойност и обещано преживяване, което от своя страна е базирано на първите две. Тези три фактора, които влияят на потребителското преживяване, могат да бъдат представени в пирамида, подредени в реда, в който са изброени, като рационалната стойност е в основата. По-късно Христос
са тествали значението на набор от индикатори за онлайн капитала на компании за търговия на дребни услуги. Анализът е на база на 5 измерения за капитала на компанията, като с отговорите на въпросите към тях се получава отлична рамка, която може да бъде използвана като бенчмарк за качеството на потребителското преживяване в различни уебсайтове. Първото измерение е емоционалната връзка. Тук отговорите на въпросите са свързани с това дали потребителят се чувства свързан и се припознава с другите потребители на марката, дали има усещане, че брандът се интересува от него и го разбира. Следващото измерение е онлайн преживяването. Дали сайтът на компанията предлага лесен достъп и лесна пътека за търсене, дали има ясна и необъркваща структура и дали търсената информация е лесно достижима. На следващо място е отзивчивостта. Дали фирмата е склонна да отговори на потребителските нужди? Дали сайтът дава възможност за обратна връзка и мнение? На четвърто място е доверието. Тук идва въпросът дали потребителят се доверява на компанията си с личните си данни и дали се чувства спокоен при извършването на транзакции. Петото измерение е осъществяването. Дали потребителят е получил това, което е поръчал в обещания срок. Подобна е и рамката на WebQual, която обхваща 14 измерения, разпределени в 4 направления. Лекота на използване, на събиране на информация, лекота при осъществяване на транзакциите и развлекателна стойност. Елементите на ефективното онлайн преживяване с марката могат много да варират. Например, създаване на връзка между различните потребители, включително рейтингова система на съдържанието или продуктите и поддръжка на различни дигитални устройства, както и интеграция с други онлайн и офлайн канали. Изследванията в областта на оценяването на дигиталните възможности на компаниите в областта на управлението на потребителското преживяване, така нареченото Customer Experience Management, са ограничени. Клаус отбелязва, че необходимо едновременно теоретично и концептуално развитие, както и емпирично изследване относно това, кои стратегии за потребителски преживявания имат най-силно влияние върху цялостното представяне на компанията. Той откроява 3 подхода към преживяването – консервативен, трансформиращ и авангарден. Авангардният подход се свързва с ясна стратегия, която влияе върху цялата организация и всичките й области и с развитието на съизмерим бизнес като практики и процеси, за да се подсигури ефективния му подход. Докато трансформиращият подход просто признава широко обхватните предизвикателства на управлението на потребителското преживяване, то авангардният подход интегрира различни функции и точки за достъп до потребителите, за да осигури съгласуваност между желаното потребителско преживяване и бизнеса. Цената и комуникационната политика Price and Promotion образуват web мерчендайзинга, присъщ на всеки един сайт, свързан с електронни транзакции, но и много фактори от групите на рационалните и емоционалните ценности са важни за всеки един сайт. Потребителското преживяване не се ограничава само до използването на уебсайт, а продължава и след това. Ето защо ефективният дизайн е базиран на цялостното потребителско пътуване. Това означава, че дизайнът трябва да има предвид цялостната картина. Например, лесен достъп от гледна точка на резултатите на търсачките, предлагане на услуги, предоставени от партньори, качество на изходящи от фирмата и входящи от потребителите съобщения и интеграция с офлайн кампаниите и точките на достъп. Тук ще представим основни платформи за маркетинг на съдържанието и контент маркетинг. Ще започнем с блога и подкаста, ще продължим с интервюто, видеоизображението, социалните медии, госблогването. Тук ще представим същността на всяка една от платформите, нейните силни и слаби страни, за какви цели са подходящи, както и насоки за пълноценната им употреба. Първата платформа е блогът. Блогът е вече доста различен спрямо първоначалната си форма, а именно личните блогове, които се споделят само персонални преживявания на автора.
Блогът вече е част от маркетинг стратегията на компаниите и е ефективен метод да се създаде качествено и полезно съдържание под формата на съвети и идеи за използване продуктите на фирмата. За да се създаде един блог, не са нужни специализирани познания, освен умелото боравене с думите и разбирането на аудиторията и нуждите й. Блоговете имат множество различни предимства, като някои от тях са следните. Първо, блогът е полезен за оптимизацията на търсачките, защото с подходящо съдържание блогът и съответно фирмата могат да излязат на челните места в резултатите от търсенето и да се здобият с повече трафик и с повече потребители, които са осведомени за тях. С употребата на подходящи ключови думи, един потребител може да попадне на страницата на блога и освен да прочете търсената от него информация, да разгледа и останалото съдържание на блога. Публикациите в блоговете могат да бъдат споделяни, ако читателите му решат, че съдържанието си заслужава да бъде разпространено. Трето, блоговете са интерактивни. Повечето от тях позволяват на потребителите да оставят коментар, като така им се дава възможност да станат част от разговора, а разстоянието между списващия блога и неговите читатели и потенциални клиенти се скъсява. Тази комуникация дава възможност на авторите на блога да ръководят успешно своята репутация. Четвърто, именно поради горната причина, блогове създават доверие между автора му и публикацията. Пето, публикациите в блоговете позволяват по-свободна комуникация, повече хумор, което помага на бранда да даде характер на своя бизнес. Често, когато блогът предоставя редовно полезна информация, то авторът му се възприема като достоверен източник и като експерт в своето поле на работа. Това може да му създаде добра репутация и да отвори други възможности. Седмо, блогът дава възможност да се създаде една онлайн общност, която може да бъде адвокат на организацията и да спомогне от останалостта да се достигне до нови потребители. Чрез блога тази общност може да бъде информирана ежедневно за новини, промоции, продуктова информация и други. Осмо, блогът дава възможност за създаване на връзки с други бизнеси, брандове и експерти, както и да се обменят идеи и добри практики с тях. Девето, блогването е лесна и евтина дейност, която не включва големи инвестиции. Блоговете предоставят много различни възможности за една компания да рекламира свои продукти. Важно обаче да се отбележи, че най-добрите блогове почти не продават. Целта на блога не трябва да е пряко рекламиране на продукти. Блогът трябва да създава добавена стойност за потребителя и да изгражда лоялност към бранда. Създаването и разрастването на публиката на един блог не са лесен нито бърз процес. Затова е важно всяка организация да прецени дали тази платформа е подходяща за неговия бизнес. Що се отнася до техническия процес, създаването на блог е сравнително безпроблемна и не скъпа задача. Има много платформи, които позволяват създаването на блог, като най-популярните са WordPress и Blogger. Повечето от тях са безплатни, но въпреки това по-полезно за оптимизацията на блога и за достоверността му е да се закупи собствен домейн и хостинг. Когато се изработва блог, е важно да се обърне внимание на различните му компоненти, за да е успешен. Таблото, блогпостовете, статичната страница, категориите, търсачката, секцията с коментарите, страничната лента, бутоните за споделяне и добавяне. Всичките дават възможност за лесна и разнообразна персонализация на блога. Друга платформа, която ще разгледам тук, това е подкастът. Той представлява асинхронно радио, излъчвано по интернет. Това е добра възможност да се разнообрази маркетинговото съдържание, което често е в писмена форма. Както при блога, така и тук е важно да се прецени доколко един подкаст би бил подходяща платформа за компанията. Предимството му е, че за подкаста не е необходима скъпа техника, особено за начинаещите. Някои от факторите, които трябва да се вземат под внимание, когато се взема решение дали подкастът е подходяща платформа
за създаване на съдържание са възможността за редовно създаване на епизоди, включително и времето, което ще е необходимо за обработката му, техническите познания, необходими за създаването на подкаст, слушателите, дали ще има такива, колко и кога ще се включват, естеството на бизнеса и доколко позволява създаването на интересно съдържание, привличането на нови слушатели, целите, които биха могли да се постигнат с подкаста, къде ще бъде качван. Въпреки че не винаги подкастът е най-доброто решение, то е ефективна платформа за създаване на съдържание и може да помогне да се достигне до нови аудитории. Много хора го предпочитат, тъй като нямат време да четат дълги статии и могат да му се наслаждават в движение, докато са на път или докато спортуват. Подкастът често може да бъде по-привлекателен, тъй като успява да предаде емоциите и интонациите на говорещия, като по този начин слушателят се чувства по-близо до него, а съдържанието успява да се предаде по по-точен начин. Подкастът има още един голям плюс – неговата дължина. Докато една публикация в блог трябва да бъде стегната и да не надвишава 1000 думи, за да не отекчи читателите си, често дължината на един подкаст е между 30 и 60 минути. Това дава възможност да се кажат много повече неща и да се дискутират различни теми. Разбира се, този формат има и своите недостатъци. Един от тях, особено от гледна точка на слушателя, е, че за разлика от публикацията в блог, в подкаст е много по-трудно да се прескочи до частта, която те интересува. Като цяло, подкастът може да бъде много ефективен начин да се привлече трафик и да се увеличат продажбите. Това може да стане по няколко начина. Първо, страницата, на която е качен подкастът, винаги трябва да води до възможност за следващо действие на слушателя. Второ, слушателите могат да препоръчат на своите познати и приятели подкаст, който им е харесал. Трето, търсачките могат да позиционират добре подкаста по ключови думи. Четвърто, подкастът може да привлече нови слушатели с интересно съдържание по актуални теми. И пето, когато подкастът е качен, например в iTunes, може да се достигне до нови слушатели, които търсят подкастове за слушане в тази платформа. И така, скъпи мои приятели, моят канал Дневниците на професор Невяна Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. Прекрасен ден!